Хей, здравейте! Вие сте с моя канал и сега ще ви покажа моята кукла и нейните дрехи и аксесуари, плюс нещата, които аз си направих. Някои не станаха много сполучливи, но все пак ще ви ги покажа. Така, ето я моята кукла. Така. Ето това са нейните обувки, нейната рокля и самото й лице. Така. С нея вървяха ето тази рокля, тази рокля, тези бутуши, тази чанта, както и тази чанта. Тази закачалка е подарък, но все пак ми харесва. Това колие и към него имам обици, ще ви покажа. Така, нещата, които аз съм направила, са малко. Така, първото нещо, което и направих, топчетата му изпадат и едното падна на пода. Само да го излъгна. Така, топчетата са смачкани кръгчета и са боядисани. Извинете. Така. Така, следващото нещо, което съм направила е ето този сладолет с помощта на едно клипче. Ето го. Има ядки на него. Това са камъчета. Използвах ги за ядки. Ето това е смартфонът на Барби. Пише, че извини Кира. Една от приятелките на Барби. Облепих го стиксо, за да изглежда като истински телефон. Така. Телефон и таблет. Каква е хубава комбинация. Тук часът пише 12:36. Ето. И отзад е марката Apple. И лаптоп. Той не стана много сполучлив, но нищо. И това. Благодаря, че гледахте този клип. Харесвайте, коментирайте и се абонирайте. Бай-бай!